година отново отбелязваме 9 септември и отново сме се събрали хора, които предполагам всички от нас имат критично отношение към тази дата. Това, което е различното обаче тази година в отбелязването на датата 9 септември, са две неща, които според мен са много важни, които ще имат трайно отражение върху начина, по който мислим тази история. Именно едно вътрешно политическо събитие и едно външно политическо събитие. Вътрешно-политическото събитие бяха, според мен, протестите от миналата година, които, поне по мое мнение, доведоха в крайна сметка до успешен край, именно до разпадането на предишното управляващо мнозинство, но и по-точно до разкриването на някои тайни на българския преход, за който всички ние подозирахме. В момента вече започваме и да имаме повече информация. И другото по-важно събитие, според мен, което е външно-политическо, това е новата агресивна политика на Русия спрямо Източна Европа, в конкретния случай спрямо Украйна, което напълно разрушава съществуващия до този момент световен и международен ред, и което без никакво сравнение има отражение не само върху българската действителност, но то има отражение и върху начина, по който ние мислим това минало, но толкова доколкото паралелите и асоциациите, които прави всеки един от нас, някак си изглеждат неизбежни. Точно от тази гледна точка смятам, че тази конференция и от начина, по който отбелязваме 9 септември тази година, е по-различен, отколкото през всичките години по прехода. Разбира се, има и чисто формални причини това да бъде различно. Именно 70-те години, както се случва това, както и 25 години от падането на Берлинската стена и от края на комунизма, включително в България. За това за мен е голяма чест и удоволствие да бъда модератор на първия ден на тази конференция, организирана от фондация Конрад Аденауер, фондация, която всички вие знаете, че подкрепя голяма част от усилията за демократизация на България още от самото начало на прехода. Фондация Духовност и милосърдие и инициативен комитет 1944-2014 година. Още в самото начало трябва да изразя нашите благодарности към пастор Ангел Пилев, който се нае с организацията на цялата конференция, за което всички ние сме му благодарни. Това, което предполага началото, е да дам думата за няколко приветствия, след което ще преминем към първия панел и същинската работа. На първо място не мога да не представя пастор Христо Количев, човек, който предполагам всички вие познавате, човек, който е страдал много през комунистическия режим и един от гласовете, който се опитва да преобърне масова, една, да го кажа, доминираща представа за този период от българската история. Заповядайте, пастор Количев. Добре дошли на всички. Искам предварително да ти кажа, че говоря от името на тези, които са видели първия 9 септември и сегашния 70 години след по-късно. Бил съм свидетел не на събитията, които са ставали, а на много от тях участник в тях. И затова си позволявам правото да бъда напълно откровен и дързък, защото ще говоря това, което съм преживял. Това, което възбужда у мен много размисли, е, че вчера ние отпразнувахме Съединението на България. Едно събитие, в което ние видяхме изявата на българския дух. Видяхме изявата на любовта към Отечеството. Видяхме желанието на този народ да живее в единство. И неволно го свързвам с 9 септември 1944 година. Тогава, когато българският народ бе разединен, бе поробен, бе принуден да живее по чужда воля. И свързвам двете неща по един начин, по-особено. Нашите деди, когато направиха Съединението,
бяха изпълнени с любов към България. Те обичаха своето отечество. Те искаха да го видят единно. Между тях нямаше вражески сили, които да пречат на това съединение. Те бяха отвън. И те упорито и силно се противопоставиха на тези, които пречиха на това съединение. С други думи, съвременно казано, между тях нямаше комунисти, които да разединяват българският народ и да му пречат на неговото израстване и укрепване. Другото нещо, което ми прави впечатление, е, че днес ние отпразнуваме 70 години от диктатурата в България. И неволно свързвам това събитие с този герб, който стоеше на Народното събрание години наред. 681, 1944. Това са дати, които се правят на един паметник, на който се отбелязва кога е родено това лице и кога е починало това лице. Така че ние виждаме, на българският парламент беше показана датата, кога е създадена българска държава, и втората дата, кога нейната независимост е отнета. И тя живееше като подчинена и обезправена. Радвам се за тази конференция. Тя идва на време да ни научи на много неща. Най-напред да ни научи, че нашият народ и това младо поколение, което израства, да се научи отново да обикне своята родина. Отново да знае, че всичко българско и родно трябва да люби, тачи и милее. Това е дълъг процес, за който все още много хора пречат. Трябва да се възвърне тези добродетели, които имаше българският народ, с които той се гордееше. Те изчезват. И съзнателно се разрушават все още. Защото моето мнение, личното ми мнение, че комунистите не са на власт, но комунизмът не си отишъл. И най-ясната форма, в която той се продължава да се изявява, е това усилено безбожие, което продължава да се насажда в българският народ. На което ние трябва да обърнем сериозно внимание, ако искаме този народ не само да бъде просветен, но да бъде по-благороден. Аз се радвам за всички, които ще вземат участие в своите изказвания и се надявам, че всеки един от нас има какво много да научи от тях. Искам също така да спомена един наш верен приятел, който Бог позова тук и не можа да вземе участие в тази конференция. Професор Денев. И бих искал всички ние да благодарим на Бога за това, че имало между нас професор Денев и много други като него, които са работили за просветата на българският народ и са оставили нещо, с което ние можем да се гордеем и да помислим как да го направим достояние на нашия народ. Затова бих помолил всички ние да се изправим и да благодарим на Бога за тези ученици и герои на вярата в нашия народ. Господи, ние Ти благодарим, че Ти даде своят единороден Син за спасението на целия свят и ние можем да Те познаваме. Ние Ти благодарим, че в нашия народ имало и има хора, които са Ти служили верно и послушно и резултатно. Молим Те да укрепиш
вярата на нашия народ, да гледа на тези примери, които са били пред него, които са жертвали живота си за тебе и за народа си. И да ни помогнеш да следваме техния пример. Ние ти благодарим за това, че когато сме заобиколени от такъв голям облак на свидетели, можем да гледаме на тебе. Единственият пример, който ни води вечен живот и светлина и успех. Благослови всички нас и нашата конференция. Работи в сърцето на всеки един от нас, за да знаем своята отговорност като синове на България и как да служим на своят народ. Така, че той да се прославя с всички нас. В името на Отца и Сина и Святия Дух молим това. Амин. Господи, благодарим Ти за всичко. Благодаря много на пастор Количев. Давам думата на госпожа Венета Момчева, която ще принесе приветствие от името на Фондация Конрад Аденауер и ръководителя на нейното софийско бюро, господин Марк Ванен. Уважаеми господин президент Желев, уважаеми пастор Количев, уважаеми госпожи и господа, за мен е чест от името на ръководителя на бюрото на Фондация Конрад Аденауер в София, доктор Марк Ванен, да се обърна към тази многобройна забележителна аудитория. Специално към държавния глава, уважаемия господин президент Желев, който има основополагащ и силен принос за осмисленето и осъждането на тоталитарно-комунистически режим в България. Следва да се изтъкнат няколко особености на започващата днес конференция, които заслужават специална адмирация, а именно многостранният обхват на темата, дълбокото проникване в различни сфери от живота на българите и на държавата, засегнати от тоталитарния комунистически режим, многопластовият разраз на актуалните метастази на тоталитаризма, на бившата държавна сигурност в съвременното общество, широкото и представително участие на референти. Сред тях са жертви, по-точно борци срещу комунистическата система, духовници, политици със собствен почерк в усилията да се разкрият и накажат престъпленията на режима, академични анализатори, политолози, млади изследователи и журналисти. Тук трябва да се открои енергията и ангажимента на пастир Христо Количев на Инициативния комитет България 1944-2014 и на Фондацията Духовност и милосърдие. В този смисъл може да се очаква резултатите от конференцията да надхвърлят научния хоризонт, да бъдат практически принос и импулс за актуални решения, които демократичното българско общество очаква от политиците и държавните институции при осмисленето, преработването на комунистическия режим и приемането на конкретни решения в тази посока. Мнозина изследователи се питат дали Европа не се провали в осмисленето, в преработването на комунистическия тоталитаризъм. През редица изследвания, възпоменателни прояви, медийни проекти, като че ли преминава обезкуражаващият лайтмотив едно минало, което не иска да си отиде. Прояви като започващата днес са задълбочено интелектуално и за мнозина тук лично изстрадано усилие срещу инерцията на забравата, срещу умишленото омаловажаване на престъпленията на комунизма, уж в името на фокусирането върху предизвикателствата пред днешна България и пред съвременна Европа. Но за утвърждаването на демократична политическа култура, осмислянето на диктаторските тоталитарни страници от собствената история е неотменимо правило. Без осмислянето на тоталитарното минало не може да се съгражда устойчиво демократично бъдеще. Предпоставка за стабилността на демократичните общества в Европа е преработването на комунистическото минало. Процес,
който надхвърля осмисленото, а изисква практически стъпки за утвърждаването на справедливостта, включително в нейните юридически измерения, мисия, за която няма давност. Бих искала да изтъкна, че това виждане е сред централните тези в дейността на Фондация Конрад Аденауер. Като пожелавам успех на този забележителен форум, пожелавам успех и благодаря за вниманието. Благодаря много на госпожа Момчева и на Фондация Конрад Аденауер, разбира се, за всички усилия, които тя полага. Давам думата за следващото приветствие на президента господин Жельо Желев. Уважаеми дами и господа, не съм се подготвил за това приветствие, но самата тема на тази конференция е нещо много добро и заслужаващо внимание. Тук има много други по-частни теми, по които ще се говори много пъти и в последствие. Какво представлява 9 септември за България? Това е окупацията на страната от Трети Украински фронт, който с навлизането си в България 1944 година се разполага веднага в стратегическото пространство между Стара Загора и Ямбол. Тогава се обяснява така, че може турците да използват ситуацията или гърците и да се възползват от това да засегнат националните интереси на България. България тогава нямаше национални интереси. През целия период на комунизма такива интереси не са защитавани, защото те не са съществували. Това, което говорим или се говореше още по времето на окупацията на Чехословакия от Варшавския договор, тази тема взе централно място в европейски и световния печат. Темата за ограничение суверенитет на България. Не на Чехословакия беше това, разбира се, но за България това беше още по-мизерно. При България не ставаше дума за ограничен суверенитет, а за премахване изобщо на националния суверенитет. Това беше истината. И сега, като погледнем документите, вземете сборниците, където са документирани много добре разискванията на членовете на Политбюро и на членовете на пленумите на ЦК на БКП, където всички падат по колене и искат България да стане 16-та република. Някои от тях в забравата си даже казват, това е било вековна мечта на нашите деди и прадеди, на нашите комунисти. Когато нещата, разбира се, не са така, те се опитаха да го направят по-късно, но
слава Богу, се провали тази работа. И се провали, за съжаление, не от усилията на български политици, които да излязат да кажат на един пленум: чувате ли се какво правите? Виждате ли какво правите? Поемате ли отговорността за това, което говорите, ако то стане? Стана така, че България беше спасена първия път от пълното унищожаване на нейният национален суверенитет, все пак, доколкото е имало. Това беше пленума, на който предложиха на Горбачов, не на Горбачов, а на Хрущов. На Хрущов в 1963 година България да стане 16-та република. Подписан от всички, Тодор Живков, вече определен в битие от това, какво той е направил, че това е такава стъпка, която българската история ще остане с такива култури, както основателите на българската държава. Тогава Хрущов се оказва умен, интелигентен политик. Защото аз казвам политик, а не интелектуален, защото той критикуваше, изпълнявайки поръките на ЦК на КПСС, художниците, които модернистично се бяха ориентирали по едно време да правят изкуство. Но като политик той веднага с получаването на писмото казва категорично не. Защото това нещо няма да ще донесе големи беди на България и никакви ползи на Съветския съюз и никакви ползи за България. Тогава господата другари втори път вземат решение и правят второ писмо, но този път до членовете на ЦК на КПСС, с надеждата, че Хрущов ще кликне при вида на положените подписи на членовете на Политбюро. Това обаче също не успява. Благодарение на тези два успеха в отхвърлянето на идеята, България беше спасена. Това беше първият път. Вторият път Хрущов, Горбачов с перестройката, неговата политика на перестройка, открита публичност, пълна публичност и така нататък, чрез което нямаше нужда да формално вече да се разисква българският въпрос по тези предложения. Той за втори път, той не го е разбрал, за втори път, но със своята политика на гласност и перестройка, той за втори път спасява България да не стане 16-та република на Съветския съюз. И третия път е по Брежнево, по времето на Брежнев. Тогава изглежда той вече по-напреднал в годините, все пак геронтологията се казва думата, а преди него цяла кавалкада бяха отишли вече на гробищата. И предполага се за това, той просто не е позволил да и не е внесъл да разискването на този въпрос. Пиша, аз
всъщност те излезе онзи ден, мито и легенди на българския преход. И там засягам този въпрос за България 16-та република. Какво щеше да стане, сега съм задна дата, разбира се, какво щеше да стане, ако България наистина беше направена превърната в 16-та република на Съветския съюз, сега, както са изостриха отношенията между Русия и Украина. Къде щяхме да сме ние? Още едно разцепване на българския народ, който и без той не е много единен. Трябва тези въпроси да се обмислят много по-дълбоко, много по-сериозно, на базата на документите, на фактите. И аз при моето президентстване стана така, че се получи съвпадение по време. Назначиха Народното събрание, Великото Народно събрание избра нов главен прокурор Мартин Кунев. И аз като държавен глава избран месец по-рано, трябваше да го назнача по Конституция, аз да опиша назначението. И тогава аз говорих с него и му казах: четете ли ви вестниците? Какво става? Всичко това, което се изхвърля навън. Какво е вашето мнение за България 16-та република? И той... Моето мнение беше, че трябва да съдят Политбюро, пленумите на СК на БКП, които правят спрямо народа държавна измяна, спрямо държавата, държавна измяна спрямо държавата, спрямо народа, народно, национално предателство. Той мълча, каза: ние нямаме такива документи, дето да съдим държавен глава. И казвам: как ги съдят на други места по света? Наказание чрез съда за престъпление. Още повече това се прави напълно секретно, в дълбока конспирация от българския народ. В всеки пленум Тодор Живков завършва с кратко слово съвсем и казва: никой да не изнася навън тази информация. Защото попадне ли чуждите агенции, на какво ще направят, не знам, и т.н. Пък има дори и партийци у нас някои, които са съюзите, художествено-творческите съюзи, които много лесно решават тези въпроси. И ще стане нещо много лошо. И ние с съветските другари се договорихме никаква информация да не се изнася навън за тези решения. Така че тия хора трябва да карат пред историята, не пред съда, и нямаме право. Те са именали съдите вече. Трябва да бъдат поставени на мястото, че са били предатели наистина. Национални предатели. Аз сега смятам това. Благодаря ви.
Благодаря много на президента Желев и за последно приветствие давам думата на господин Димитър Вълчев от името на госпожа Ирянка Фандукова от Метро София и в обратен ред, извинете протокола, министър-председателя господин Близнашки. Премиерът професор Близнашки, и столичният кмет госпожа Фандукова ме помолиха независимо един груп да приветствам събитието от тяхно име и да му пожелая плодотворна работа. Заедно с това те съжаляват, че неотложни ангажименти не им позволяват да присъстват лично на този форум. И тъй като аз знае колко така тежки и неотложни са тия ангажименти, уверявам, че става дума не за някакъв претекст, който се измъкват, а за действително така дълбоко мотивирани причини. Това е Благодаря много за всички приветствия и аз лично така, като човек, който се занимава с историята на комунизма и който така наблюдава отношението към този период в годините на прехода, много се радвам, че идеята за критичен подход към този период далеч вече надхвърля едни затворени кръгове, както беше преди примерно 10 години. И все повече, поне това е моето мнение, се опитва да пробива както в посока курската политическа власт, но и в посока включително и образователните институции. Ще взема повод от това, което каза Димитър Вълчев, когато така се подготвя за конференцията, веднага сетих за една негова мисъл в едно негово есе. Тя ще ви прочета, тъй като според мен е един хубав увод към това, което ще се занимава конференцията. Именно стара като света е истината, че всяка тирания започва не с бич по кожата, бичът идва в последствие, а с опростяване на понятията. Този така ненужно богат и разнообразен, така неразбираемо, така стъписващо нюансиран, така застрашително колоритен свят трябва да бъде разложен и сведен до елементарните си начала. Това елементаризиране на сложността на битието е изходна постановка за всеки догматизъм. Казвам го не за друго, ами защото целта на конференции като тази смятам, че се състои в това да върне точно това нюансиране на света, да покаже различни гледни точки към това, което се е случило, а съществуването на тези различни гледни точки и приемането на тези различни гледни точки, които трябва обаче да са добре аргументирани и да стъпват върху реални исторически факти, е основа, върху която може да бъде постигнато и така търсеното и доста често рекламирано национално съгласие. Започваме същинската работа на нашата конференция. Както казах и в самото начало, за мен наистина е чест да бъда модератор на първия ден. Не само на аз ще бъда модератор на първия ден, но за мен е чест да представя говорителите на тази конференция, тъй като всички те, макар и с различна професионална ориентация, са хора, към които аз лично питая голямо уважение. И някои от тях са хора, които, как да кажа, гледал съм ги по телевизора, когато съм бил много по-малък и много съм се радвал точно на гледните точки, които те са изказвали. В американски политически жаргон има един термин «men of integrity», който трудно се превежда на български, но става дума за хора, които са почтени и последователни. Това са качества, които в българската обществена действителност общо взето не се ценят толкова много. И точно това е причината, поради която дори понякога да нямам съгласие с техните тези, аз